Окей, започваме сега записа. Накрая ще дам време и за въпроси. Ние сме сега в момента във втората част на MetaPower. Ще повторя някои от нещата, които говорихме преди това и ще отговоря на някои от вашите въпроси чрез видеа, които съм вкарала вътре в презентацията, преведени на български. Естествено, за всякакви други въпроси, моля ви се, пишете ми в чанта, пишете ми на лични, пишете ми под това видео. Знаете как да се свържете с мен. За тези, които не ме познават, казвам се Лея Франк, приятно ми е и ще се радвам да съм вашия консултант за всичко относно дотера. И така, започваме с метаболитнията серия на дотера, която се казва MetaPower. Ето я тук кутията с всичките продукти. И ще обяснявам защо и какво. Значи тук имаме перлички с Blend MetaPower, имаме 15 мл Blend MetaPower, имаме капсули, които се казват MetaPower Assist, имаме капсули, които са просто с самия MetaPower вътре капсулирани и имаме естествено сашетата с колагена. Това е за който ще говорим. Той не е само колаген. И след малко ще видите, че всъщност какво има още в него. Освен това, че той е колаген, който е 8 различни вида колаген, не един или два. И има още някои много важни съставки, които ще бъдат обяснени след малко. И така, нека да започваме всъщност. Говорили сме за това, че клетъчното здраве, всъщност, че здравето започва на клетъчно ниво. Клетките ни трябва да са здрави, за да ние да сме здрави. И това е пирамидата на здравето. Основата е хранене и храносмилане, физическа активност и метаболизъм. И ние в момента говорим точно за това, за метаболизма, не за физическата активност, но физическата активност и метаболизма, които идват заедно. дотера естествено е за проактивни и естествени начини за справяне с притесненията относно нашето здраве и благополучие. Временните или повърхностните решения не са достатъчни. И така днес ще се фокусираме върху нивото на метаболизма в тази схема, където виждате, и ще обсъдим как може да поддържаме всички тялото си на клетъчно ниво, за да живеем по-младежки, енергичен живот, независимо на колко сме години. Изборите всъщност са наши. Какво всъщност е метаболизъм? Повтарям, това са процесите, които нашето тяло използва, за да превърне това, което ядем, в енергия. Всичко, което ядем и пием. Доброто метаболитно здраве означава, че нашето тяло може да смила и абсорбира хранителните вещества от храната с здрави метаболитни нива на кръвна захар, мазнини в кръвта и инсулин. Отклоненията в тези нива са нещо нормално, но е важно да се избягват големите отклонения, които могат да окажат неблагоприятно въздействие върху здравето в дългосрочен план. Нали, ако е еднократно, някакси тялото ще се справи с това. Ако е всеки ден, тогава то е хронично. Окей. Добрата новина е, че изборите, които правим всеки ден, могат да ни помогнат да контролираме нашето метаболитно здраве. Нашият метаболизъм може да бъде оптимизиран във всеки един етап от живота, независимо на колко сте, като се обърне внимание на тези 5 стълба. Нали? Колкото по-късно, толкова по-късно. Така че е хубаво по-рано да започнем. Здравословното хранене, ежедневна физическа активност, здравословните взаимоотношения. Тук се крие много голяма тайна. Здравословните взаимоотношения. Управлението на стреса, включително в това нещо влиза и възстановяващия сън. За сън може да направим също отделно въобще такава среща само за сън. И добрите хранителни добавки, това са всъщност 5 ключа, които могат да ни помогнат да отключим оптималното метаболитно здраве. Добрите хранителни добавки са това, което може да увеличи ползите от останалите стълбчета, осигурявайки по-голяма възвръщаемост на нашите усилия, всекидневни усилия. Какво е оптималното метаболитно здраве за нас? Това може да бъде повече енергия, за да не изоставяме от децата ни и в социалния живот, повече сили през целия ден, по-голяма издържливост по време на тренировка, по-ясна мисъл, за да се справяме с ежедневието, а и също така, кой всъщност не иска да се чувства и да изглежда добре и по-млад.
Статистиката казва, само 20% от възрастните хора в Европа са метаболитно здрави. А в Америка е по-малко от 8%. Можете ли си представите? Тоест на всеки 5 възрастни хора в Европа, 4 са с недостатъчно добро метаболитно здраве, а много от нас дори не го осъзнаваме. Така, нека да продължим. Със сигурност познавате хора, които изглеждат с години по-млади от броя на свещичките върху тортата, или някой, който е обратното на това, изглежда много по-възрастен. Това всъщност не е някакъв кой знае какъв феномен, нещо, което се случва просто на външния вид. Различните хора могат да изглеждат на различна възраст и на клетъчно ниво. Това е всъщност известно като биологична възраст. Биологичната възраст е мярка за това колко млади изглеждат нашите клетки. Въз основа на това колко здрави са или как се държат. Точно както външния вид не винаги отразява броя на годините, така и здравето на клетката не винаги съответства на възрастта. Метаболитното здраве и биологичната възраст са свързани. Тази връзка означава, че колкото по-силна и здрава е метаболитната ни функция, толкова по-добре ще се чувстваме отвън и отвътре. Това е житейски факт. С напредване на възрастта, метаболитната ни функция също се променя. И тъй като нашия метаболизъм оказва влияние върху нивата на енергията ни, теглото ни, състава на тялото ни, качеството ни на сън и дори когнитивната ни ефективност, влошаването на метаболитното здраве може драматично да повлияе на качеството ни на живот. Сега тук ще видите, че има голяма разлика между нашата продължителност на живот и нашия потенциална продължителност на здравето. Okay? На това дотера много наблягат. В миналата презентация аз ви показах едно видео на доктор Осго Патор, който обяснява това. Сега ви показвам самата графика, да можете да я видите. Медицинският напредък ни помага да живеем по-дълго, но не винаги с качеството необходимо за един удовлетворяващ пълноценен живот. Продължителността на живота е надхвърлила продължителността на здравето, което означава, че живеем по-дълго, но не непременно с жизненост и здраве през всичките тези години. Всъщност, статистиката показва, че последните 8 години от живота се прекарват с намалено удоволствие от живота поради здравословни ограничения. И проблемът не е само в въздействието на старението. Животът е пълен с стресови фактори, които могат да ни накарат да се чувстваме много по-възрастни, отколкото сме. Имаме болки, не можем да спим, имаме така замъглен мозък, мозъчна мъгла. И това всичко отнема повече време, за да се отнема ни всъщност повече време да се възстановим, отколкото бихме искали, когато нещо ни се случи. Може обикновеният работен ден да ни се струва сякаш работим извънредни часове. Въпросът е така ли искаме да живеем дали всеки един от нас би искал така да живее? Всеки един ценен ден от живота си. Нали? Така ли искаме да се чувстваме през допълнителните години, които сме спечелили благодарение на напредък в медицината? И така, както ни пречи да живеем, всъщност то не ни пречи. Въпросът е дали ще сме достатъчно енергийни и дали ще знаем как да намалим разликата между продължителността на живота и продължителността на здравето. В смисъл те да върват заедно, да няма някаква огромна разлика между тях. Окей. Сега, как да премахнем тази разлика? Тук вече започваме да говорим за една нова съставка, която може би на голяма част от вас е нова. Дори при средно здрав човек, маркерите на старението започват да се появяват през 20-те години. Когато достигнем 50 годишна възраст, аз още не съм, тялото ни произвежда около половината от това, което се казва NAD+. Е това нещо, дето го виждате тук в центъра, NAD+. Произвежда около половината в сравнение с това, което е произвеждало, когато сме били на 20. И всъщност какво е това NAD+? NAD+ отговаря за два вида реакции в тялото. Метаболитна функция, която превръща храната и хранителните вещества в клетъчна енергия. Клетъчната цялост,
която защитава нашите клетки, енергийни, поддържащи системи. С възрастта нивата на NAD+ постепенно спадат, което има значими последици за метаболитната функция и отрицателните ефекти върху ДНК, които може бързо да се увеличат с намаляването на нивата на NAD+. Какво означава това? С напредване на възрастта метаболитната ни функция също се променя, което се отразяват на клетъчното здраве. И тъй като нашия метаболизъм оказва влияние върху теглото, състава на тялото, енергията и дори, както казахме още преди това, когнитивната ефективност, за да намалим разликата между продължителността на живота и продължителността на здравето, ние трябва да поемем контрола върху метаболитното си здраве. Трябва да си набавим NAD+. Okay. Сега, говорихме за 5 стълба преди това. Здравословно хранене, ежедневна физическа активност, здравословни взаимоотношения, управление на стреса и добри хранителни добавки. Добрите хранителни добавки са, което може да увеличи ползите от нашето по отношение на останалите 4. Това вече го казах, малко се повтарям. Всички ядем, движим се, спим. Хранителните добавки са мястото, където всъщност влиза MetaPower, за което всъщност сме се събрали да говорим. Аз вече обясних името MetaPower в предишното видео. И така, добре дошли, здравейте, здрасти MetaPower. Трябва да преодолеем 4 препятствия, за да осигурим добро метаболитно здраве. Съзряващи масни клетки, клетъчна цялост, отклонение от нормалните нива на кръвната захар и лоши хранителни добавки. В момента говорим за добрите хранителни добавки, като дотера ни дава тук решение. И така. Докато преминем през пречките за постигане на добро метаболитно здраве, ще споделя как системата MetaPower се справя с всяка една от тях, започвайки с съзряването на масните клетки. Okay, както виждате на екрана. Ето виждате тези балончета. Това е всъщност просто все едно визуализация на това как изглеждат нашите масни клетки. Когато отслабваме, всъщност ние не намаляваме броя на масните клетки в тялото си. Ние се раждаме с един брой масни клетки и умираме с почти същия брой масни клетки. Просто изгаряме мазнините, съхранявани във всяка клетка, което прави размерът им по-малък. Знаете ли, че при достигане на зряла възраст, броят на масните клетки в човешкото тяло остава горе-долу същият. Аз вече го казах, но просто има хора, които все още ме питат, ама как да намаля броя? Не намаляваме броя, ние просто самите клетки стават по-малки. Тези клетки могат да нарастват и да се свиват, като 5 до 10% от тях умират всяка година и после се заменяват с нови. Стъпките, които предприемаме, за да ограничим растежа на тези масни клетки, са това, което променя в най-голяма степен процента на телесните мазнини или нещо, което се нарича ИТМ. Масните клетки нарастват, когато задържат капчици масни киселини, обикновено поради редовното консумиране на повече храни, отколкото е необходимо. Тези групи балони представляват масните клетки. Нали? Както ви казах, визуализация. Това са нашите масни клетки преди да се напълнят с масни киселини. Аз всъщност не ви показвам. Ето тези тук. Мъничките. Най-мъничките. Ето и масните клетки, пълни с масни киселини, които са станали вече големи. Ето тези тук. И всъщност има начин да забавим растежа на тези масни клетки, така че те да останат в този размер, което е всъщност много по-малко е вероятно да се надуят като тези балони. Okay? Ако използваме това, което ще ви покажа сега. Вие естествено вече знаете, става въпрос за бленда MetaPower, okay? 15 мл, смес от етерични масла, който допринася за доброто усвояване на мазнини, помага за поддържане на здравето на стомаха, полезна добавка към нашия wellness режим, която допълва съзнателния избор на храна. Какво има в MetaPower? Грейпфрут, лимон, джинджифил, канела и лютива мента. И сега искам да видите едно видео, в което се обяснява
за бленда, който беше метаболичния бленд преди MetaPower. Нарязала съм го нарочно, да не ви е прекалено дълго, за да може да видите отговор. Видеото на английски, отдолу има subtitles на български, така че аз ще си затворя в момента моето видео и ви оставям да си гледате видеото. And that's our commitment. So we continue to look at. Could you help us understand maybe why Smart and Sassy is going away and why we now have the MetaPower blend and the difference between those two? Yeah, I mean, doTERRA, we're committed to offering the best, right? So when we know better, we do better. And that's our commitment. So we continue to look at the research behind individual oils, behind oil blends. And you mentioned we've had Smart and Sassy for a number of years. Yeah. We're able to really zero in on the chemistry of essential oils and the impact that they're having on our physiology. And so we looked at individual oils and then the specific ratios of those oils in a blend. And what's interesting to note is that Smart and Sassy and MetaPower have the same 5 essential oils in both blends, but in different ratios. And that adjustment in the chemistry, because we've adjusted the amount of oil, has an impact on our metabolic health. Right. And so we talk about what that does, what that means for adipogenesis, or the development of adipocytes and fat cells and their accumulation of fat. Yeah. So it's pretty fascinating. I really appreciate the fact that we tried another blend, same oils, different ratios, and we hypothesized that that would be better than our Smart and Sassy blend, and actually found it was worse. Yeah. And so then we changed again, right? And what I love about this is it's a real life example of synergies. Like, no one of those individual oils worked as well as having that exact blend together. And I think that's just a really lovely example of science helping us. And Science the and laboratory exact helping ratio. us in the... And in the perfect ratio. yes, Right. exactly. That if we take a little bit lemon inside and a little bit less ginger or something else, that this whole blend is changing. It's And amazing. And we see that not only within single oils, that the whole chromatogram, the whole chemistry of the whole oil, and now all of the chemistry from the oils in the blend play so well together, That's key lovely, to how they function. I love those things. Which Love is, a good graph. which is so good is that doTERRA has that commitment of doing better. So with the evolution of the knowledge, and we could just make a better blend. Yeah. We could just stick with the good product. Especially It was one good. that's selling well, right? Yeah, it was selling well, but no. We get a lot of want to angst give every the time we're- best for the people. Yeah, we So- get a lot of angst or frustration every time we're doing away with a product and replacing it with a new course, so one. people There's get- lots of frustration with us, but to your point, Alex, as the science comes out, as we understand more, we need to make new iterations on the product because there's better science out there to help direct us. So, Alex, you as in charge of product development at doTERRA, you know a little bit about the MetaPower products. Why don't you walk us through the 3 products and tell us about what they do? Yeah, and this journey has been a long time coming, right? It's happened over several years, but really, MetaPower is built on 3 primary
pillars, I guess, from a product perspective. We have our essential oil blend. So this is available in a couple of different ways that you can use the product in a soft gel delivery or in a beadlet delivery. The oil on its own can be used aromatically, topically, internally. And then we have MetaPower Assist. And this product is really designed around helping to influence blood sugar levels. Most of the sugar in our blood comes from our diet. So the things that we're eating, if we're making good food choices, then it will help have a better blood sugar response. But MetaPower Assist is helping us to influence and to normalize those healthy blood sugar levels. And then we have MetaPower Advantage, the third step in the MetaPower product system, which is really addressing biological aging and metabolic health, that these are interconnected. And we're improving our health span from the inside out with the production of NAD from NMN, with resveratrol, with our collagen tripeptides. So it's an amazing product that really goes at not just metabolic health, but biological aging. Yeah, you should be very proud of it. Yeah, I've often said until doTERRA figures out the cure for the common birthday, then MetaPower Advantage is a great product for us to take every single day, right? Yep, do what we can do. It really does help us, our cells, respond in a younger way than they would without it, which is fabulous. So let's get into some specifics. And Fernando, maybe you can help us understand this. Tell us the difference, or maybe how you would utilize the beadlets versus the blend versus the soft gels of the MetaPower blend. Give us an idea of how you'd use those. Look, this is those three different presentations from the same blend. So for me, like I use the blend, the oil in the water. It really tastes good. And if you don't like to take water all the time, all day, and you can add some drops, you really get a different taste, but it will help you. So the beadlets, when you're craving for taking some snack, just take a beadlet. It will help you too. And you can use it aromatically. It smells delicious. And the soft gels, you can really take it in your meals. So it depends what you prefer, what you like. So there's no right or wrong answer. It's just what you like the most. Options. For me, I use the three of them in all the way possible, because I really like the flavor. I really like the smell, and I really like what the results I have only with that product. Right. I like the way you're describing these sensory experiences, right? This mindful eating. Sometimes we just want to taste something, just want to smell something, or drink something, and this helps us to do that. Yeah, because sometimes people in my office say, I don't drink that much water. I don't have that habit. And I say, why you don't choose some fruit there? Why you don't choose some essential oil that you like, that helps you? But because at the end, I want them to drink more water. That's true, that both help. I don't know, I don't care how they're going to take it. I want them to, because water really, like you said, helps in all the physiological process. It's fundamental. But why not use it a good product like the MetaPower blend? Yeah. Окей, това беше за сега. Само дето не разбирам защо аз не се виждам. Не знам вие дали ме виждате също. Чакайте да видя какво се случва тук. Той, много се съжалявам. Сега ще дам пак share, защото нещо ми изкочи. Окей. И така, това беше обяснението за... Това вече го гледахме. Окей. И така, втората пречка за метаболитното здраве са отклоненията в нивата на кръвната захар. И сега ще поговорим за нивата на кръвната захар. Тук идва ето този продукт, който се казва MetaPower Assist. Чакайте, не знам, вие виждате ли ме в момента? Може да ми напишете. Майче не. Окей. Ето този. Вътре има едни капсулки. Това специално майче отворена. Ето тези капсули.
Така. Какви са отклоненията в кръвната захар? Когато ядем въглехидрати, ензимите в тялото ни разграждат въглехидратите до прости захари, които се абсорбират от храносмилателния тракт в кръвта. Кръвната захар се повишава, панкреасът усеща повишаването на захарта в кръвта и освобождава инсулин, който казва на клетките да разграждат тази глюкоза и да я изчистят от кръвта всъщност. Кръвната захар спада. Така че диетата, начин на живот и генетиката играят роля в това колко рязко се променя кръвната ни захар по време на този процес. Нивата на кръвната захар са един от най-важните показатели за нашето здраве. Те обикновено се променят в зависимост от начина на хранене и в зависимост от физическата ни активност. С течение на времето, повишените нива на кръвната захар могат да имат трайни последици върху нашето тяло. Okay? Това е, предполагам, процес, на който вас ви е познат. Meta Power Assist, тези капсулки, дето ви ги показах, това е естествена хранителна добавка, формулирана да подпомага поддържането на кръвната захар в нормални граници по време на хранене. Той съдържа екстракт от листа от черница, който може да допринесе за поддържането на въглехидратите, всъщност за поддържането на въглехидратния метаболитен баланс на тялото. Когато ние приемаме една капсула, такава Meta Power Assist, екстрактът от листа на черница помага на нашето тяло да обработи по-бавно това, което току-що сме изяли. Всъщност, естествено, Meta Power Assist е така направен, че да се комбинира с здравословна и пълноценна диета. Идеята не е да го пиеме това нещо и да ходим и да ядеме баници, круасани, картофи по цял ден и така нататък. В смисъл високо въглехидратни манджи. Въпросът е наистина това да се комбинира с здравословна пълноценна диета, защото виждам и такива хора, които казвам, аз все пак съм на Meta Power, взех си нали хапчето, пък ще си ям постоянно само каквото искам. Сега то е едното, нали, здравословното хранене, това е много голяма тема за това, кое е наистина здравословно, но ни е наясно, че ако има прекалено много въглехидрати в храненето, ни ще ни се качи кръвната захар. Нали така? Така че поне или по-малко, или по-начесто и да се комбинира с всякакви видове храни. Докато пълноценната диета и редовните физически упражнения са най-добрият начин за подпомагане на здравословното регулиране на кръвната захар, нека не забравим, че само 20% от възрастните хора в Европа имат оптимално метаболитно здраве. Така че всъщност повечето от нас можем да се възползваме от малко помощ. Тази хранителна добавка е помощник, от който всеки се нуждае по време на хранене. Какво да направим? Това са статистики, това са вече дадености. Пък тези хора от нас, които знаят, че имат висока кръвна захар, ето им. Това е нещо, което може да им помогне. Okay? Всички знаем, между другото, че канелната, подправката канела помага. Тук имаме етерично масло от канела, заедно с други, които в комбинация успяват да направят това. Какво имаме всъщност? Бленд от етеричните масла Meta Power, както казах, в него има и канела, екстракт от листа на черница, берберин и кора от канела на прах. Допълнително, освен към етеричното масло, има и кора от канела на прах. Окей, сега пак ще ви покажа едно видео, в което ще ви се разкаже малко повече точно за Meta Power Assist. So, Alexandra, help us understand a little bit about the Meta Power Assist product, how it works, and then maybe how we might want to utilize it. How you would recommend people use the Assist product? Yes. The MetaPower Assist product is really amazing. At first, we have the MetaPower blend inside. So from all we talk, it's already in. But they are two ingredients I would like to focus. The one is the mulberry leaf, and the second one is the berberine. And in the mulberry leaf, this is not a new thing, because the traditional Chinese medicine, I think it's using now for hundreds for years as a preventing plant. And we have inside this mulberry leaf an amino sugar. And this DNG amino sugar is a sugar analog. That means it is
like a sugar, but it isn't a sugar. Yeah. So it's similar to glucose, but it's not the same. There are differences in the chemical structure, but only small differences. And this small differences, they do a lot for us because of this small differences, we have a slower resorption of our carbohydrates in our digestive system. So that means that we have a lower increase of our blood sugar. Yeah. And this is really amazing because we already talked about our glycemic index and how important it's for our body not to have so roller coasters. Yeah. Because if we have big roller coasters in our body with the blood sugar, it could harm our blood vessels. It could make our cells resistant against insulin. And we have no other hormone in our body than insulin who can do this work. And the work of insulin is to put the sugar out of our blood and pull it in our cells. And if the cells are resistant against insulin, then we also can have later problems with our metabolic health. So this is really amazing that we have on the one side this support, and on the other side we have the berberine. And in the berberine we have the AMPK inhibitor, and this AMPK inhibitor has 2 points I would like to imagine. The first is it helps insulin a little bit. It's an insulin helper that the cells so that the sugar could go easier or better in the cells. Then in the second way, we have an influence to our cholesterol and our fat metabolism. So we have with the AMPK the opportunity that enzymes are inhibited who are for the synthesis of cholesterol and also for fat synthesis. They are important. So this inhibiting is also helping our metabolic health. And there's a third thing, and the third thing is our energy. So in our cells, we have the ATP and the AMP. If we have a lot of AMP, then we know, okay, the cells are really tired and we have to do something. And this is totally evolutional. I think this is one of the oldest things our body can do, is to realize when we need energy. And this AMPK inhibitor is also our energy giver. It feels when we have less ATP in the cells, and it promotes and supports our body to get more energy. So this combination is really amazing, and with Assist, I think we have a great supporter for our metabolic health. Yeah. I think because of the way it's designed, we want to make sure that we're taking it with our largest carbohydrate meal of the day. Yes. Because of that issue Yes. of inhibiting Yes. carbohydrates. Yes. But some For me. people may actually need to take it several times a day, right? Yeah, that's with true. every meal. That's true. So for me, I take the MetaPower Assist only once a day. So with my biggest meal, yes, you can take it with the highest carbohydrate meal. That would be the most logical. I'm only thinking, okay, which meal is the biggest today? So will I have a big lunch, or will I have a big dinner, or is it now weekend and I have a really big breakfast with the family? Then I take it in the morning. But if I have maybe a little bit more struggles with my metabolic health, then I would recommend to take it much more than only once a day. Then take it with every meal a day. You can take it twice. You can take it in the morning, at lunch, or at dinner. Or also, if you have in between, you will eat something with a lot of carbohydrates. Then you can also use the MetaPower Assist to support it. That's great. О, вие не ме чувате, аз си говоря. Окей, значи това беше видеото за MetaPower Assist. Чухте всъщност обяснението на доктор Ниче. Не ме и виждате ли? Добре, секунда. И сега секунда ще оправя всичко. Къде е зона? Съжалявам.
Окей. Ето, давам пак share. Не знам защо така се случва, много съжалявам. Този път малко ми се объркаха нещата. Окей. Значи, видяхте видеото всъщност на екрана, нали, на този медицински панел. Участват хора, с които ние сме се виждали с тях лично. Това е доктор Фернандо Гера, който беше сега на есения тур на Дотера в София. Това е доктор Александра Ниче, която също е била. Аз с нея се видях и в Ерусалим. И така минахме целия Стария град заедно. Прекрасна жена. Това е доктор Браник Рикс. Той всъщност мисля, че беше на предишното видео. На предишното видео, което направих миналия път. Тези са медицински доктори. Лекари, наистина лекари. В смисъл, тя е и хирург, и военен, и водолаз, и военен лекар. Доктор Гера е и педиатър. Отляво жената с розовата блузка е доктор Рут Демси, която е доктор по науките. И всъщност и Алекс, който е участвал в създаването на всички патенти на Дотера. Проучвателните, за него не съм абсолютно сигурна, но той мисля, че в момента е в процес да си завърши доктората, ако не го е завършил вече. В това не съм абсолютно сигурна. И така, нека продължим. Окей. Значи за следващата част, за всичко, което ще говоря, има две ключови неща, които искам да разберем във връзка с стареенето и клетъчната цялост. Първото е, че колагенът е най-разпространения протеин в човешкото тяло. Всъщност, предполагам си спомняте от предишното видео, че ние имаме 28 вида колаген в тялото. Той е ключов компонент на съединителната тъкан, която изгражда сухожилия, връзките, кожата, мускулите и така нататък. Всъщност, знаете ли от какво въобще се състоят мускулите и костите на нашето тяло? Не от калций, не от магнезий, от протеин. Колагенът придава и на кожата еластичност и стегнатост и освен това поддържа мускулите и съединителната тъкан без мазнини. Съединителната тъкан придава на нашето тяло структура и сила, а връзките, примерно в коляното, това е пример, са съставени от колаген. Те му позволяват да се огъват, да се свива и да поема удари. Въпреки че колагена е нещо, което хората и животните произвеждат естествено, естественото му производство намалява с възрастта, която като започнем от 25 годишна възраст. Представете ли си колко рано? От 25 годишни тръгваме надолу. С напредването на възрастта или просто поради активния начин на живот, естествено, нашите стави, мускули, сухожилия и други съединителни тъкани се подлагат на повтарящи се натоварвания. Дори вечно присъстващата сила на гравитацията оказва постоянно влияние върху нашите тъкани, а те съдържат колаген. Второто, както споменах, както говорихме по-рано, говорихме за NADH и NAD+. Те са от решаващо значение за поддържането на митохондриите, особено във връзка с метаболитната им функция. Те преобразуват храната в енергия и предлагат защита на клетъчни системи за поддържане на енергия. Учили сме за митохондрите в училище. Те са супер важни. Между другото, спортистите имат много повече митохондрии от средностатистическия човек. Въпреки че нашето тяло произвежда само NAD+ и NADH по естествен път, производството започва да спада драстично в средна възраст и продължава да намалява до края. Без достатъчно нива на NAD+ в тялото, клетките не могат да генерират енергия, която е необходима, за да оцелеят те самите и органите, които те създават. И всъщност да изпълняват функциите си. И така клетките не могат да функционират. Новите изследвания и проучвания всъщност ни помагат да разберем по-добре как можем да допълним и да подпомогнем производството на NAD+ в тялото, без значение на каква възраст сме. Предклиничните проучвания показват, че добавянето на НМН, NMN, може да увеличи NAD+,
което кара клетките и телесните системи да функционират както са функционирани, когато сме били на по-млада възраст. Аз това вече съм го казала, но предполагам, че за вас е добре да го чуете втори път. И знам, че информацията и всичките тези акроними и съкръщения са доста, но всъщност всички, предполагам, разбираме защо те са толкова важни. А ако не, ще разберем за тях след минута. И така, третата стъпка в системата MetaPower е морския колаген, който съчетава в себе си НМН, НМН и 10 други синергични съставки, чиято цел са клетъчната цялост и продължителността на здравето. Това е една електроцентрала, която произвежда електричество. Този продукт може да замени жизнено важния колаген, от който се нуждаят нашите тъкани, и да подпомога естественото производство на NAD+ в нашето тяло, като ни помага да забавим признаците на стареенето както отвънка, така и отвътре. Така, 12-те енергетични съставки на MetaPower Advantage дават на нашите клетки това, от което се нуждаят за поддържане на клетъчната цялостност. Евентуалният резултат всъщност е по-бавно биологично стареене, по-стегната и еластична кожа, подобрена когнитивна функция, повече чиста мускулна и съединителна тъкан и така нататък. MetaPower е иновативна хранителна добавка, която идва на прах, вие я видяхте и във видеото, която можете просто да смесите във вода, най-добре в настайна температура вода, или в шейкер, обаче да го изпиете наведнъж, не да чакате, като може да използвате ежедневно, за да забавите признаците на биологично стареене и да се удължи продължителността на здравето. Независимо на колко години сте в момента, нищо не може да се сравни с тази хранителна добавка. Единственото, което, нали, всички знаете, че аз не използвам животински продукти, но това нещо трябва да се има предвид. Между другото, аз имам в групата и познавам и много вегани и така нататък, които взимат този колаген като лекарство от здравословна гледна точка, защото не всичко винаги трябва да бъдем, нали, чак толкова крайно. И така, морски колаген. Можете да видите, че доTERRA извлича колагена от устойчиво отглеждана студеноводна морска риба, която е отгледана в Италия. Всъщност, MetaPower е тестван по-задълбочено за тежки метали от всяка друга хранителна добавка на доTERRA. Други колагенови продукти на пазара, без значение дали от сухоземни или от морски източници, обикновено съдържат 15 до 35% трипептиди, а колагенът MetaPower има над 70% трипептидни фрагменти за най-добро усвояване. След малко ще видите едно видео, в което Алекс обяснява всичко това. Както може да видите, колаген тип 9, примерно, помага на хрущял, растежни плочки, стави и междупрешлени дискове. Колаген тип 25 поддържа нормално стареене на мозъка. Протеин, там, който е добавен вътре, COL1A2. Това са колагенови фибрилин. Участва в клетъчния растеж и диференциация. Това са последния протеин за сортиране на 37A. Трябва ли да ги знаем всичките тия неща? Не, трябва просто да разберем колко е важно това и как всъщност може да си помогнем. Хора, които ги болят колена, хора, които имат проблеми с дискови хернии, хора, които имат въобще проблеми с стави, с съединителна тъкан, с кожата, всякакви проблеми с кожата. Ето, може да видите, че колаген тип 2 е свързан с изграждането на костите, основен компонент на хрущяла. Ами костите са също създадени от протеини, не само от колаген, но от протеини. Свързан с поддържането на дермата и епидермиса. Колаген тип 4. Просто може да видите колаген тип 6. Мускулната функция и клетъчните мембрани, като инхибира клетъчната апоптоза и антиоксидантния стрес. Погледнете за какво става въпрос. И така. Нека да видим видеото, в което Алекс ще ни разкаже за това, защо протеина на доTERRA. Само да си затворя първо видеото. Надявам се, че после няма да имам проблеми да го върна.
let's do a deeper dive into MetaPower Advantage for just a minute. Ruth, there's two really key ingredients. You know, it's 12 ingredients in there, and we don't have time to go through all of them. But there's two ingredients in there, NMN and NAD+. Ruth, maybe talk a little bit about why those are relevant to us and how important they are for us. Alexandra just mentioned ATP, and She I mean, did. this NADP is like, these are the molecules of life, and it's not just in humans. Evolutionary-wise, every life form gets its energy from these molecules. So right. the presence of NAD, NADP, and of ATP are what drives every single energy-bound function within our whole body. Our whole metabolism depends on it. And the interesting thing we know about it is that if you monitor NAD levels throughout life, they start going down with age. So they're sort of an indicator. Sadly. Yes, unfortunately. They are sort of an indicator of age. And there is sort of more and more research coming up now which is indicating that supplementation can help to sort of level up that, to stop that decline, and help the associated endpoints that we have that go And with it starts at 25, which now at 53 seems like a very young age to start seeing that 53 decline. seems like a very young age to me, really. Yeah. Yeah, I mean, so these are vital things. Yeah. And by having this smart supplementation to help us support through, it helps every single system in our body. It helps our energy, it helps the metabolism, it helps all the processes that we have in the body. Yeah, so that NAD plus and the NMN really act as those building blocks. Yeah, so the NMN's a system can precursor create for it it, into yeah, ATP, exactly. right? So Yeah. then we can up level our energy levels Yeah. and maybe keep up with grandkids, right? Yeah. Or try to. Unlikely, I think, but, you know. You know, because, Renek, let me add this. Sometimes people say, oh, I feel so tired. Yeah, I've sure. done nothing special during the day, but I feel tired. Right. And what I explain to them is, because of this process. Right. Because NMN and NAD plus reduce along the age, so you have less capacity to produce more energy, so you feel with less energy. So that's a great importance to supplement. For sure. For sure. We are just upgrading and improving our metabolism. Just give it a hand. Absolutely. Giving it those building blocks so it can do what it does, And of course, right? if you have more energy, then you can take more exercise, and that helps with the 5 pillars that are there. I mean, these are why these things are And not magic actually bullets on their people that- own, but they help to support you to do the right thing. Right. Yeah, and actually people that try it, after a month, they say, when it stopped, oh, they really feel the difference. They feel with more energy, and now they feel, they feel lack of something. Alex, another key ingredient within our Advantage product is the collagen, and there's some things that set it apart and make it unique compared to what's usually found on the market today. Tell us a little bit more about the collagen. I'm a huge fan. I keep expecting it to grow my hair. It hasn't yet, but maybe I'm expecting a bit much from the collagen. Tell us about the collagen and your understanding of that. Yeah. How much time do we have? There are a lot of really key, unique features about this collagen. Just the highlights. So we have marine source. We have more than 70% in tripeptide form. We have 9 different types of tripeptides. So people may not necessarily know that collagen is the most abundant protein in the body. It's used. People commonly recognize that we have collagen in our skin. We have collagen in our joints. We have collagen surrounding our organs. We have collagen connecting our muscles to our joints. And so collagen is found all through the body, and 28 different types of collagen have been characterized in the body. So we're providing collagen in tripeptide format, more than 70%, in 9 different tripeptide types to really support that whole body role that collagen plays. And by consuming this in those small tripeptide fragments, we can absorb those intact, and those amino acids can help to stimulate the fibroblasts in our body to synthesize this collagen. And so we see that, and we see that in the benefits that people are reporting, not just topically, but the way that they feel, the way that they move. I've heard feedback actually that, well, your product doesn't contain very much collagen compared to what else I was ordering. And really, this is the answer. 3 grams of collagen, but 12 times more bioavailable than the product that they're consuming, means that
you get a whole lot more into the system than what they're getting from their product. That's right. And sometimes people that will state that, oh, well, it's the amount of collagen, but they're not really understanding the physiology, the digestion, right? Because collagen is a macromolecule. And as a macromolecule, it can't be absorbed until it's digested. Right. So if it's simply digested and cut up, Ruth mentioned catabolism and anabolism, the breakdown for energy or the building up. If we want to build and synthesize new collagen from these building blocks, they need to be in these little fragments. So this indiscriminate digestion of large amounts of macromolecular protein called collagen, it's not really what people should be focused on if they want to synthesize new collagen. Yeah. And the 9 types also plays a role there. Typical products have 2 or 3 types of collagen. We have 9 types of collagen, and like for instance, for me, I was very interested in collagen type 9, which supports intervertebral discs. As I advance in my years and have birthdays, it's one of the concerns I have of how am I going to hold up in my later years, and to know that we've got collagen that's going to be supportive of those intervertebral discs is pretty fantastic. And beside this different collagen types, what you said with this synergic reaction, we have also in this product the collagen supports. And I think this is really amazing because if I give a patient a collagen product, I will never give it without vitamin C. We need vitamin C for the collagen synthesis. No collagen without vitamin C. That is so logical. And vitamin C is so cheap. So why other things are sometimes not so smart? So I think it's really smart that we have inside the vitamin C, we have the biotin inside, we have the hyaluronic acid inside, and we have the phytoceramides inside. So all the things we can support not only the skin, like you said, also the joints, and also our concentration, our mood, because we need all this, also the collagen, for supporting our cardiovascular health and also supporting other things in our body. Yeah, well, and you mentioned the connection between collagen, supporting our collagen, and our cardiometabolic health. Right? There's a recent publication out of the UK, actually, that looked at the association of consuming collagen tripeptides and improved cardiometabolic health. And when we understand that collagen plays a role throughout our entire body, in the vasculature of our heart and things like that, we can see how it improves our whole metabolic health. Let's do it. Окей, този път май успях да си върна видеото. И така. Аз мисля, че това видео беше много добро, което обясняваше различните... Въобще защо колагенът на дотера, и особено когато някой каже, ама нали, в другия продукт имам повече количество колаген. Но това не е най-важното. Колко е количеството колагена, ами колко е биоусвоим. Някои от нас, от вас по-скоро, сигурно приемат вече хранителна добавка с колаген. Много от това, за което сте прочели, че най-добрият колаген, който е наличен, всъщност е въпрос на добър маркетинг. Хубавото нещо, свързано с дотера, е, че тя не харчи пари за маркетинг. Всъщност маркетинга го правим ние. На мене в момента никой не ми плаща физически за този маркетинг. Аз просто виждам какво се случва с хората след вече от доста време. Групите, свързани с MetaPower, показвам ви понякога някои нали, резултати, не ви поствам прекалено и много неща. Виждам и чувам от хора, които са близо около мене, какво те казват, включително хора с какви ли не кожни проблеми, включително пигментации, екземи и така нататък, да не споменавам имена на разни болести, дето не трябва да ги споменавам. Но всъщност аз просто споделям, защото знам какво е дотера и виждам резултати. И затова казвам, че дотера не харчи много пари за маркетинг. Защото всъщност ние сме тези хора, които използваме и после споделяме. дотера изразходва енергията си, за да набави най-добрите, най-чистите налични съставки, както и за да приложи най-добрите научни познания за ефективното доставяне на тези съставки до всички нас. Така че
пак бих искала да покажа защо Meta Power Advantage е един вид над всичко друго, което може би сте опитвали или може би ще опитате. Първо, той е 12 пъти по-усвоим. С други думи, бионаличен от други продукти с колаген. При прием на колаген е важно да се вземе предвид бионаличността. Супер е важно. Когато дадена хранителна добавка или хранително вещество се абсорбира, използва лесно от нашето тяло, се счита за бионалично. Броят на грамовете, който виждаме на етикета, не е това, което определя колко колаген ще получат нашите клетки след като го приемем. Важна е бионаличността. Това означава, че ако ние дадем на някого обикновена бутилка с колаген, която примерно може да откриете в Амазон и да сравните нивата на милиграми, ще абсорбирате приблизително 12 пъти повече в клетката си, ако вземете Meta Power Advantage, отколкото с този продукт, който сте си намерили от друго място. Второто, за което ще говорим, е повечето от продукти, заместващи колаген, съдържат само един или два типа колагенови трипептиди. А Meta Power съдържа 9 уникални типа колаген. Повечето продукти с колаген съдържат, както казах, един или два типа, които са свързани предимно с красотата, еластичността, бръчките на кожата. Meta Power съдържа тези типове колаген, но също така включва 7 други уникални типи колагенови пептиди. Не забравяйте, че колагенът е най-разпространеният протеин в човешкото тяло и има 28 познати типа. Подпомагането с широка гама от разнообразни типове колаген спомага за насърчаването на подвижността на ставите, здравината на тъканите и еластичността на кожата. Така че всъщност ние получаваме всички предимства за красотата, което обикновено хората си купуват колаген, но и можем да се възстановим много по-бързо след тренировки, да спечелим предимството с гъвкавостта на ставите, да се движим с по-лекота, независимост от възрастта ни. И накрая, Meta Power Advantage е хидролизирана прахообразна формула, която се активира от нас при смесване с вода преди консумация. При повечето предварително опаковани течни колагени се използва процес с цел стерилизиране на системата за доставяне на водна основа. По този начин се унищожават вредните бактерии, както и полезните активни съставки, като витамини, полифеноли и така нататък. И въпреки този процес, те в действителност са по-нестабилни при съхранение от Meta Power Advantage. Това също така означава, че за тях е необходимо и транспортиране на тежка вода от и до различни части на света, което увеличава въглеродните емисии. Не е екологично чисто. Не е хубаво за природната среда. Meta Power Advantage идва във формата на хидролизиран прах за по-активна и бионалична система за доставяне при прием. Просто го взимаме с вода непосредствено преди да го изпием. И го изпиваме цялото, не го оставяме за по-нататъка или на част. Когато смесваме Meta Power Advantage с сладка вода или вода с тайна температура, ние го приемаме, всъщност го пием, което означава, че тялото може лесно да абсорбира стабилните, неразградени хранителни вещества без съдържанието на захар, която се съдържа в предварително опакованите сокове и без загуба на стойност, която се получава при пастьоризация. Okay? Надявам се, че това беше ясно. И така. Метаболитното здраве означава, че нашето тяло може да смила и абсорбира хранителни вещества от храната без отклонения в кръвната захар, мазнините в кръвта и инсулина. Всъщност, че те са в норма. Храненето и метаболизмът имат синергично въздействие върху нашето здраве и цялостното благосъстояние. Окей. Ние вече това говорихме, сега ще говорим за клетъчната цялостност. И тук искам да ви пусна още едно видео. Чакайте да се спра моето видео.
I love MetaPower. I think it's an amazing product, and certainly it should be used with our LLV product as well as our ProBiome products. We love the benefits of the nutrition and digestion that we get from LLV every single day, and you combine that with the amazing metabolic support that we get with our MetaPower products. Those two combined are fantastic. I certainly recommend combining those together as well as our ProBiome products. The first thing that I want to say here is that MetaPower is not a weight loss product. I don't know how many times I say this, but it's really important that you understand. It can help you if you're on a weight loss program because it helps to support the other things that you're doing, but it's not fundamentally a weight loss program. There are loads of advantages in boosting your metabolism for other reasons, and so yes, of course, if you don't want to lose weight, you can still take MetaPower. Many people have this question if the sugar will be increased in their blood because of the use of the sachets. The carbohydrates that are inside the sachets are just for enzymes to work, so without any influence of glucose levels. So you can take your sachets with all safety. MetaPower Assist should be taken about 15 to 20 minutes before the meal. Should you forget, it can also be taken with the meal for a positive result. The thing about teenagers is they're not actually starting to really feel the fundamentals of aging yet. So in terms of the MetaPower Advantage, which is really focused on replacing the collagen and the NAD and those elements that start to go down from about 25, there's not really a great deal of purpose for them taking it. If they do have sort of metabolic challenges for the other ways, then the Assist, yes, those things certainly, there's no reason for them not to take it, and it could be useful in those circumstances. The only difference is the type of application. If I like to use an essential oil in my water, love the scent in the diffuser, or want to enhance my body lotion with it, then an oil is ideal. But there are also those who prefer capsules. In that case, the soft gels are made for you. The advantage of the capsules is that I can take 2 drops per capsule and they are absorbed a little later. This way you can introduce people who are more familiar with capsules to the soft gels before you introduce them to the oil. This is a very common question amongst our amazing wellness advocates. I have been doing medicine for over 2 decades now. I will tell you that the human condition is such that often when we have a product that benefits us, we kind of relax a little bit on the lifestyle things that could benefit us as well. This is often the case when we start a new product that can be so beneficial for us. We do sometimes relax on some of those things that we know we shouldn't be doing. We know that people consume more carbohydrates because we know that many of those carbohydrates are going to be blocked and won't be digested and absorbed into the system. And so often when people have gained weight when they're on the MetaPower system, we really do need to focus on the rest of the wellness lifestyle. Nutrition and digestion, movement, rest and manage stress, and reducing toxic exposure in our life. Those things will help us with the desired goals that we want. As collagen is a natural protein, there are very few known unwanted reactions. In rare cases, people who are very sensitive may experience headaches, tiredness, stomach pain, nausea, or dizziness. There are loads of areas where you can find publications relating to clinical research. Of course, you hear about some of the studies that doTERRA have done from the stage and at numerous times and at other sources. They will, I know, get around to publishing those as soon as they can, but there is always a time lag between doing the studies and actually having them published themselves. In the meantime, there are loads of publications on specific ingredients from different clinical studies. I like to use PubMed, so you can just go in. It's from the National Library of Medicine in the States. It's a free source.
You put in your search terms, so if you're interested in collagen or any other ingredient, you can narrow it down to clinical studies and you will get the research results from that. Similarly, if you do it through something like Google Scholar, that can also provide you with information. Again, put in the terms, the ingredients, the elements you're looking at, and clinical studies, and you should get a good mass of all the clinical studies that have been done in those areas. Around the age of 25, collagen production slows down as the natural aging process begins. Of course, we can accept that. Aging also involves a loss of elasticity in the skin or muscles. However, it's not just about beauty and youth. 30% of the proteins in our body are made up of collagen. A decrease in the body's own collagen can lead to brittle bones and joints and more inflexible tendons. This not only affects our performance in the yoga class, but can also increase the risk of injury. Metapower cysts are not only a glucose blocker. It's the presence of berberine, mulberry leaf, and cinnamon that all bring together several pathways on the action of metabolic health. So it's very different from other types of molecules. In the Metapower Advantage, we have 9 different types of collagen which come from sustainable marine fish from Italy. These have an endo and exonuclease which breaks down almost 70% of the long collagen macromolecule into hydrolyzed tripeptide molecules. This means we achieve higher bioavailability than with low-grade collagen. What this basically means is that your body absorbs it better. Окей, надявам се, че това видео отговори на голяма част от вашите въпроси. Това са всъщност доста въпроси, които се повтарят. Дали мога да ги давам на тинейджери, дали това е програма за отслабване, как всъщност действат, дали да взимам Metapower Assist след хранене. Не, няма нужда, трябва да го взимате преди това или максимум в началото на храненето, след като сте почнали да го вземете с храната. И така, тук може да видите самия Advantage, който всъщност е колагена с всичките останали добавки, за които говорихме. Както виждате, тук има морски колаген, има никотинамид, мононуклеотид, което е NMN, има NADH, което всъщност може да увеличи NAD+, в тялото според предклиничните проучвания, за които споменахме и които вие можете да потърсите в PubMed и в други източници. Има естествено бленда Metapower, за който говорихме преди това, ресвератрол, който е екстракт от гроздови семки, който също подпомага метаболизма, спомага за поддържане на здравето на сърцето и допринася за благоприятен ефект върху кръвното налягане. Има екстракт от плода на розова перла, известен е с това, че насърчава антиоксидантната активност. Има липозомен витамин С, което е супер важно. Помага за подобряване на общия процес на стареенето. Предполагам, знаете, че витамин С е не повече от 8 часа в тялото. Ние трябва всеки ден да си го добавяме наново. За поддържане на здравето на сърцето и сърдечно-съдовата система, защитава кожата и от стресиращата околна среда, и има и биотин, който насърчава здравословното използване на мазнини, въглехидрати и аминокиселини и поддържа косата, кожата и ногтите. Сега ми кажете, че не искате веднага да си го вземете този колаген и да почнете да го използвате. Супер е лесен за използване, едно е такова пликче, слага се пръхта в водичка и това нещо се изпива на дъх и имате целият този ефект. Така, това вече го говорихме за лошите хранителни добавки. Всъщност как се използват тези масла. Аз това съм го говорила и предишния път, но ще го повторя. И знам, че информацията беше доста и сигурно се чувствате претоварени и затова имате и запис, който може да гледате после пак, а може да задавате и въпроси. И така, нека да разделим всъщност начина на използване на продуктите на 3 прости стъпки, за да може всички да видите колко е лесно. Повечето хора всъщност започват да усещат ползите след около седмица или 2 седмици.
Така, продължавате да си се храните балансирано или ако не се съветвате относно балансиране, пълноценна диета и включвате един или повече от продуктите, които са с бленд от етерични масла Meta Power в вашето ежедневие. Добавяте бленда към бутилка с вода, когато я пълните сутрин. Аз, примерно, всяка сутрин си взимам една бутилка, ама не пластмасова. Нали? Вече сме говорили за това. Не пластмасовите бутилки. Тялото ни е пълно с микропластика. Микропластични частици са намерени на северния и на южния полюс. Okay? Няма как да се отървем от тях. Етеричните масла ни помагат да се изчистваме от тях. Значи взима се бленда. Къде го сложих аз този бленд? Току-що той ми беше, ето го. Взима се бленда, пълните си бутилката с водата и слагате вътре Meta Power, вътре в бутилката. Може естествено да сменяте маслата, не да пиете Meta Power през целия ден. Аз много обичам да пия и други масла. Разгледайте и други видеа, които сме правили, за да може да решите за вас кои са най-добрите, а най-добре е да ги сменят. И така, приемаме по едно меко дръже сутрин и едно след обед. Като казваме едно меко дръже, това значи всъщност капсулите, които са с Meta Power вътре. Ако искате, може сами да си капнете в капсула, ако искате, може да използвате и само бленда. Това е просто разновидност на начина на използване на различните продукти с Meta Power, защото перличките, капсулите и бленда Meta Power са просто различни опаковки на едно и също нещо. Поставяте по една мини перличка в устата си, когато ви трябва прост и бърз начин да се насладите на този бленд, особено когато минавате покрай някоя пекарна и в този момент не искате искате по-лесно да ви мине силното чувство за желание да си вземете някой круасан или нещо друго, там тестено. Като цяло, приемете по 1 до 2 капсули Meta Power Assist. Може и даже 2 капсули, особено ако знаете, че ще ядете много processed food, нали, такава силно промишлена храна с много високо ниво на въглехидрати. Взима се 15 до 30 минути преди най-обилното хранене за деня, но има хора, които имат по 2 такива хранения, даже по 3, т.е. може да взимате преди всяко хранене, ако това е вашата ситуация. Ако нямате как сами да си нарежете пресни плодове и зеленчуци и да ядете нещо, което не е processed food. За допълнителна грижа може да приемате, както казах, преди всяко хранене. В една такава кутийка има 30 капсули, т.е. то е направено да се взима по 1 на ден. Но ако вашето хранене е по-различно и вие знаете това как ви се отразява на тялото, вземете си 2 кутийки или 3 такива кутийки и ги използвайте. Пийте си капсулата преди всяко хранене. Веднъж на ден, когато пожелаете, добавяте по 1 саше към студена. Аз примерно не обичам да пия студена вода и знам, че има много други такива. Или вода с тайна температура. Има и хора, които в началото имат нужда от повече от 1. Може без проблем да използвате 2 или 3 такива, не наведнъж, ами на ден. Да пиете по 2 или 3 такива и след като стигнете резултатите, които ви харесват, да продължите с 1 на ден. Особено хора, които знаят, те си знаят, че имат нужда от по-сериозна помощ. И така можете тук да видите и даже да си го снимате. Има го и в предишното видео. Сутрин, през деня и вечер. Това е препоръчителен начин, график на прием на Meta Power. Има хора, които го сменят според нуждите си, според нещата, които споменахме преди малко. Започнете днес. Ето, всъщност аз тук даже съм сложила цената. С членски внос и доставка до дома излиза 208,40 евро. И между другото, всеки, който си закупи Meta Power, получава и безплатен курс, който може да изкарате онлайн. Имате тук даже QR код, мога да ви изпратя линк директно към курса, който е на английски с превод на български. Има превод на 22 езика, един от които е българския. Имате всичките тези материали, могат да ви ги доставя видеа, записи, обяснения и така нататък. Подкрепа. Така че благодаря ви много, че бяхте с мене, че слушахте, че съжалявам за техническите проблеми по пътя. Ще ви изпратят записа, за да може да го гледате още един път и, както казвам, не се притеснявайте да задавате въпроси и просто ви
съветвам да почнете да го използвате. Това подкрепя хрущяли, говорихме, нали, за гръбначен стълб, въобще за стави, въобще за кожа. Всичко, което споменахме преди малко. Може да се помогне на супер много хора. Сигурна съм, че много хора биха предпочели да дадат 200, 300, 500 лева на месец, но не да стигнат до там, докъдето са стигнали в момента, защото няма как. Ние трябва да взимаме отговорност за собственото си здраве. Пак бъдете здрави, благодаря, че бяхте с мен. Сега ще ви отворя опциите да си отворите камерите и микрофоните за всякакви въпроси, но аз ще спра всъщност